Чешмата при Буюк джамия. Една от най-старите за сега джамийски чешми по българските земи се е намирала при Буюк джамия в София, построена през 1494 година от Махмуд паша. При нея е основан първият джамийски комплекс в София, който се е състоял от джамията, килии за религиозно училище, библиотека, керван-сарай и себил. Строежът на храма е започнат от великия везир Вели Махмуд паша в 1451 година и е завършен 20 години след смъртта му в 1494 година. Съответно, първото ѝ име в писмените сведения е Коджа Махмуд паша джамия или джамията на Великия Махмуд паша. Махалата около джамията носи нейното име, а до 1878 година улица Леге се нарича Буюк джамиси Сокаги. По време на Руско-турската война джамията е превърната в болница. През 1880-87 година в част от нея се помещава държавната печатница. По-късно е библиотека и музей, а след това в нея се помещава археологическият музей. Косвено потвърждение за наличието на себил при джамията е сведението на Евлия Челеби, че тази джамия притежавала водохранилище, което се е намирало при Сарачханата, работилница за производство на конски принадлежности от кожа. Захранването на себила с вода е ставало най-вероятно от това водохранилище. Във фонда на Археологическия музей в София се съхранява плоча със строителен надпис, който е разчетен, преведен и публикуван. В този текст се пояснява, че дефтердарът Ахмед Махмуд или Ахмед Ефенди прави старение през 1156 година нова чешмата на Махмуд паша, както и че този град София е неговото родно място. Освен с цифри, годината на строежа е предадена с хронограма, която посочва една година по-късно или 1157 по хиджра. В пътеписите на австриеца Дриш за впечатлението му от Буюк джамия в София се споменава и за чешма за миене. Според описанието на автора, тя би трябвало да се е намирала в интериора на джамията, но не е изключено да става дума за чешмата, построена от дефтердара Ахмед Махмуд, която е била изградена при джамията и е била предназначена предимно за миене. Проект Чешмите на София се изпълнява с финансовата подкрепа на Столична община. Програма Европа 2024 година от Сдружение Карпе Дием.